Преди да се сдвоим с устройството, първо трябва да свалим приложението Smart Life. Също така да вържем телефонът ни към 2,4 GHz Wi-Fi мрежа, да пуснем Bluetooth. Когато свалим приложението Smart Life, което изглежда по този начин, отваряме го, трябва да си направим регистрация в него, след което излизаме на този екран. Цъкаме плюсчето Add Device и сега трябва да включим устройството в контакт с кабела, който е от кутията. След което ще видим устройството на екрана на телефона в приложението, натискаме устройството, връзваме се към Wi-Fi и изчакаме да се инсталира. Когато се инсталира успешно, натискате Done и вече може да добавите IR устройства с инфрачервена светлина, като дистанционно за телевизор, за климатик и други.